Какво да кажа? Нещо вкусно за ядене. Патка. Не, твоите любими, питам Васил. Боб. Мразя го, защото... Откакто майка не почва да го прави, прави толкова безсолен и дори си слага сол, пак не става по-солен. Тя може да готви, просто нарочно не слага сол. Казва, вредна е солта, няма да слагаш. О, боже мой! Ма не ти, защото не бухаш по цял ден, брат, тортички, някакви други неща, ама солта е вредна, нали? Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в следващият епизод на Minecraft Build Battle. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И ако сте нов канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. А сега, приятно гледане! Бургер Аладин... Искаш ли Аладин? Да направим дюнерите на Аладин. Не, никой не ги знае. Добре, да направим това джинчето. Като Уил Смит да го направим. Как като Уил Смит? Чакай. Нали знаеш, ми има с Уил Смит, който умря много бързо. Добре, давай, правя лампата, правя лампата. Аз чакай, аз ще... Окей, вдигам джина, ето тук предполагам някъде. Чакай, ама не, стой, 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 стой. Трябва да направим лампата, каква форма имаше? Като... Е, така някакво. Аз знам каква е формата, но не знам как ще го направим. Ето тя формата, стой. Добре, Ласе, наистина, предполагаме, че от тук почвам джинчето или откъде? Не, отпред, отпред, най-отпред да излиза, най-отпред. От върхчето. Е, това ли е върхът? Да. Това е лампата. Стой, ако ще направиш така върхът, трябва да е така малко. Стой, че нещо се разхълцах. Е, така трябва да е, виж. Стой, бе, брат. Окей, бе, да. Както кажеш. Той само аз работя по лампата. Е, така е по-добре. Е, така, перфектно я направи. Така... Ама нали знаеш, че ще ни трябва и Аладин да го направим. Е, аз го почвам, го виждаш ли? Ти не правиш ли духчето? Това е духчето. Брат, никой няма да се асоциира Аладин с Аладин истинския. Всички го асоциират с Джина. Ми не знам. Никой не ти гледа това за това, де никой дори не му помни името. Така е, Аладин да е, не му помни името, добре. Само ме притесня дали лампата ще бъде достатъчно добра. Надявам се. Аз ще направя бати грамат на Джин. Просто те че очаквам да ми помогнеш. Така, стой са. Ще направя някакви други неща да излизат малко от лампата да има. Той. Ще сложа трапдорове отгоре върху нея. То пък ми става. Няма да го направя. Чакай, че... ще го направя малко краска по него. Това, нали, помним, че е адски бъгаво. Опс, е така. Не! Добре. Така кефи ли те лампата? Не знам да се. Ще го направя брада, остра брадичка. Да, да, с остра брадичка. Е така. Идеален. Главата му обаче мисля, че да е... Мисля, че трябва да... Поне прави на брадата му, бъде. Нищо не съм, ти го щупи. Дай да направим главата по-голяма. Окей. Okay. Ей така с още един блок. Стой, че не мога да цъкна синото. Стой са. Имам идея. Още малко по-висока, така малко с... Да, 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 стой. Стой, имам идея. Той имаш ли шапка? Стой, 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 имам идея. Още един блок ще ми трябва да стрелим. Още един блок. Не, едва чакай, долу ще го направя по-добре. Стой, стой. Не от двете страни, нали? Добре, чакай. Ето, направи го перфектно. Усмивката такава ли да му бъде или? Васе, защо? Го направи това е грозно. Исках да го направя усмихнат просто. Браво, се съсипа го. Стой! Не знам сега какво ще правим. Стой, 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 сетих се как. Първо да го удебеля, че ще му се щупи така. Даже ще знаеш какво ще направя жълт врата му. Все едно има... Защо? Навратник. Ще направя малко украса някакси да има. Добре. Ей,
така ме кефи. Опала. Кво ще кажеш, а? Ела да го видиш. Ела да го видиш бързо. Стои му направя главата отзаде, бе. Брат, това стана малко голяма глава. Е, какво да направя? Ама, защо му сложи бузи, бе? Ти нормален ли си, бе? Отратите му! Ето, ето! Съсипал си го. Мале, Василе, как ще го правиш? Направи му по-големи очите. Да, стой. Съсипал съм го. Леле, аз исках да е цирка просто. Е така. Цирка, брат, няма да спечелиш заради цирка. Що той на приму ръце. Ти му направи ръце. Е, аз не съм много по ръцете. Ще станеш. А, маймуна да му направим на едната ръка, нали имаше маймунка? А, не, на злодея маймуната. На злодея. Е, нищо, нищо! Дай не, да направим. Да, ти ще я правиш, аз не знам как да направим маймуна. Стой. Така, какво ще кажеш за маймунката? Или не става? Не знам. Не мога ти кажа. По-скоро ще я разкарам. Брат, това прилича на заек. Защо? Твърде е малко просто. Да направя лист с желания, все едно. Не. О, това стана много добро. Знаеш какво липса? Знаеш какво липса? Стой. Смели, какво ще направиш? Чакай шапка да му сложим. Чакай, стой, имам идея. Така. Виж шапката бързо. Стой малко. Ма, какво стои малко? Няма да мога да разруша. Еми да знаеш, има шапка. Добре. Ето. Добре, супер е. Отзад му добавих ефекти, все едно излиза. А, браво. Килим! Сериозно, само килим. Лампа, но грозна лампа. Нашия джин. Харт, какво харт? Ясно не знам. Имаме пуп, гуд, епик. Това е мутирало нещо. What? Това не се е родило още. Торнадо килим. Това е скъсан килим, някакъв. Ей, забравихме да и направим врътката на лампата, бе. Ето какво сме забравили. Отзад. Е, ти правиш какво? Това прилича на Creeper, Аладин. Това е ужасно. A whole new... Не мога да прочита за лицата. A whole new world. Вау, напълно на свят. О боже, не, браво, много добре. Айде! Удри! Много ясно, че спечелихме, погледни го. Как да не спечелим? Така, градина, чадър, рицар. Коза. Коза сме правили. Последния път правихме май. Да, как последния път. Последния път правихме коза, не помниш ли спечели. Един компетишън, рицар, амбрела, гарден. Искаш да направим джедайски рицар. Джедай найт. Айде. Айде, аж, добре. Искаш да направим Йова. Не знам как да ги направя дрехите. Айде да направим Йова. Не, Йода няма да го направим добре. Стой, това може да спечели всъщност. Да, Йода правим. Почвам краката, дай ми ногти, дай ми бял нокът. Чакай да видя как беше Йолата точно. Аз знам как е, знам как. Ето ти. Не такива. Трябва да са пул. А, добре, пул, съгласен си. Така, ето ти ги. Сега вземе това, ето материал, то материал ще му почнем. Добре, ай, кафяло. Кафяло трябва да му е, нали помня робите. Не, до тук. Да бе, видя. Поправиш бе. Така. Чай, робата му. Робата му, нали значи той... Отстрани я почна. Как тя не е толкова ниско робота, ето тук да кажем робота. Много ниско я правиш. Не, тя му се влачи с краката. Не му се влачи, не, Йорда не е чак толкова нисък, робота му е малка. Добре, айде, във въздуха ще го почнем. Стой. Чакай тук отзаде. Му вдигна краката, стой. Не забрави меча, който не помня какъв цвят беше. Червен ще е, всички знаят червени мечове. Ти тъп ли си? Нищо, че това е на лошите. Йода е се зелен меч.
Добре, зелен ще пъде да ме чува. Аз ще седиш и малко като правиш нещо, преди да почнеш да запълваш, отиди да видиш как става отстрани. Брат, преди да запълваш, отиди да видиш как става отстрани. Добре! Ми давай. Е! Пълняй. Не, беше аз го правя всичкото, защо е добре според те? Чакай, тук ми трябва нещо по-тъмно. Взиги, знам какво да направя, знам какво да направя, стой, не по-тъмно. Сам как да направя джедайски трик, шуш. Добре. Само ми кажи в центъра ли го правя. Не мога да пръсвя. Не, то няма център. Има център. Няма център. Няма център, ми накриво го правя, да. Е, да, ти го почна така. Ти никога не слагаш център. Така и си, не мога да си за център. Без център ще, няма как, почнали сме го. Стой бе, ето. Да, без център е. Да, без център е. Лицето не му трябва център. Така... До къде да ти го вдигам? Не знам. Ма той не е точно найт. Да, всички джедаи са найтове. Е, хората дали ще го разбират това? Те по-скоро ще си представят трицар. До тука ли да е? Много го направихме, много добре, почи му главата от тука вече. Добре, е тя главата му е голяма. Чай, само искам да видя колко ще ми трябва. Но, две... Ето това му е малко от врата, да знаеш. Добре, ама чакай, чакай, навътре. Тука ми трябва навътре. Тук се виждат гърдичките, да. Стой. Ето така. Има пет карта. Две, три... Само че... Виж, че тука не си го запълнил, бе, човек, ето. Стой, да, какво да направя? Така остата му. Да, окей. Стой. Запълни, дигай. Много да вдигна, мисля. Стой, сега ще видим колко са. А, не, по-надолу, остата малко по-надолу. Не, това му е, това са мучите. Ти си я направи после, както си знаеш. Добре. Аз го вдигам и му почвам ушите. Може ли аз да му направя ушите, може ли аз? Напри му ти устата. Не мога устата. Как че не можеш? Две минути! Нямаме време. Имаме. Давай. Ето тук мога му направиш меча. С коя ръка държи меча всъщност? Можеш да му помогнеш за другото око. Няма значение. Чакай. Опа. Зелен меч каза, така ли? Да. Стой. Стой, че се опитам да ги подръвня. Ще му сложа едно копче зелено също. Има зелен копче. Да. Нищо ще му сложа. Една минута. Запълни му ушите после някак. Така, харесва ли ти меча? Ужасен, няма добре. Ужасен, няма добре. Чай да го вдигна още. Стой, сега ще му запълни ушите с розово. Да. Аз през това време имам една идея, това да направя. Останяваме! Направи го без уста, не да си. Очите са му криви! Затова ти казвам, гледай преди да ги направиш и като ги направиш. Ми без уста ще е, съжалявам. Брат, по-сладък е без уста. Не знам, така ми прича на хармоника, брат. Мяза на... Започваме с нашето! Но сте е сладко обаче. Сега ще видим колко е сладко. Епик. Това е като бебе Йода, не като нормалната Йода. Ама аз мислях, че Йода, че правим бебе Йода. Кой прави бебе Йода? Никой не обича бебе Йода. Аз не го обичам. Е, само ти. Ааа, какво е това бе? Аз казах ли ти, че всички ще ти представят рицари. Целите в броня, брат, виж. Дон Кихот, въображаемия рицар. Да, всички го заблуждат то. Защо мечът, човека е с гръб към камъка? И към меча. И ха! Рицар срещу дракон. Ехе, край, загубихме.
Тия са си... Тя да прави хардърчета, честно. Това няма как да го направиш за 6 минути, моля ти се. Това е отход. Не, със сигурност второ място, първо няма шанс. Кво е това, бе, брат? Кво е това? Не знам. Чорап. Меч. Меч. Меч чура само, без рицар. Ми рицарите са умряли. А, този е горе-долу. Само, че едната му ръка е мутирала или какво? Виж другото. А това има друго ли? Я да видим. Не мога да го прочита. Рицар на кон ли какво? Не бе, виж има надпис отдолу. Не се разчита. Това е як щит. Щита е много добър. Щита да, ама рицаря... Бати, коня брат. Погледни му, погледни на коня. Аз ме дракон, виж му зъбите. Кво? Шести? Вау! Нашето сладко йоденце. Шесто място. Ужас! Това тук обаче е... 6 минути не знам как са го направили. Вау, първият джин направо ги размаза. Бебе Йодата обаче не го признаха за рицар и не успяхме да спечелим. Все пак се получи добре, надявам се да ви е харесал клипа. Ако е така, не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите един коментар и да се абонирате за моят канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. И благодаря ви, че гледахте. Бай-бай!